започва Лиепая срещу ЦСКА. Днес се определя кой ще продължи напред в третия квалификационен кръг на дебютиращия през този сезон турнир Лигата на конференциите. Шанс да разгърне своята скорост Яник Слони Вилскут и връща назад за Мазико. Юга. Кайседо. Йоан Баи. За Кайседо. Жорди Кайседо стреля. Остане точно изпълнение от южноамериканеца. Участвал на Копа Америка. Не просто повикан, но и част от латвийския шампионат, който стартира през началото на годината. Формата пролет есен. Бага. Топка за Милосавлиев, който стреля за щастие покрай вратата на Густаво Босато. Най-добрият шанс от началото на двобой идва в самото начало на 26-та минута и е пред вратата на бразилеца Густаво Босато. Много добро движение на топката от латвийци. Мазику също част от тази много добра комуникация. Мазику прибира топката. Юга е свободен. Мазику стреля. Удара му е блокиран. Вилскут. Чудесен дрибъл от Вилскут. Стреля на индерландеца. Много прави неточно в 34-та минута. Добра комбинация от ЦСКА. Освободила пространство за два удара в комбинация пък с добър дрибъл. Освен и няколкото подавания, които армейците си разменяха. Първо изстрела на Мазику блокиран. После корекцията от Вилтерена. Качук. Центриране, което около Босато, но достатъчно далеч от бразилеца. Антов го избива. Нов шанс за Качук. Финт от Качук. Центриране, което е за Милосавлиев от много трудна ситуация. Се опита да стреля той. Успя да го направи, но пък не и точно. Юга можеше да потърси и пас по земя, но достатъчно добро подаване за Баи. Баи прибира топката. Йоан Баи с левия крак. Хубаво подаване за Кайседо! Уникално спасяване от вратаря Звиедрис. Прекрасна атака от българския носител на купата на страната срещу латвийския носител на купата. В 39-та минута страхотна за Звиедрис намеса от негова страна. Трудна топка и за Кайседо. Леко в страни трябваше той да се мести. Стойчо Младенов начело. Чатакович. Добър пас за Яник Слони Вилскут. Вилскут за Кайседо. Кайседо прибира топката. Стреля. Избиване малко пред гол линията. Положение след положение в последните секунди за ЦСКА, но и двете от Жорди Кайседо, които много важни. Ще ни го докаже ли Грем Кери още веднъж? И кой може да бъде последовател на неговото центриране? Ето го подаването на Кери. Кайседо скача, но там бе и вратаря Звиедрис. Удар на Йоан Баи. Страшно много се ядоса на изпълнението си Йоан Баи, защото то се оказа неточно. Иначе добре внимаваше за избитата топка от Звиедрис за Милосавлиев. Училия се преди малко. Дрима не се справи особено добре. Удар към вратата на Босато. Той е стабилен. Гласи от буквално един фен от трибуните на стадион Далгава. Кейта срещу Турицов. Добро подаване с Додо. Додо е в чиста позиция срещу сънародника си Босато. Стреляне точно. Имало и рикошет в футболист на ЦСКА, но категорично армейците оцеляват в самия край на редовното време от двубоя, защото Додо имаше превъзходен шанс да вкара топката в вратата на Босато. И всичко това благодарение на индивидуалната класа, с която премина между двата отбора. Тя ще бъде изпълнена от Греъм Кери. Ирландецът я вкарва. 1-0 за ЦСКА. Звиедрис усети къде ще бъде изпълнен удара на Греъм Кери. Но нямаше никакъв шанс очевидно да достигне до топката, ако съдим по това повторение, което наблюдаваме. Страхотното за изнерване на Шимич. Балканците трудно трепват на подобни провокации. Шимич. Босато не оцелва ъгъла и Шимич вкарва. А сега ще си върне на Босато за тези жестове. Приближавайки се към него, отправяйки строг поглед към бразилския страж. Много религиозен е Густаво Босато. Кайседо. Доста успех имаше Кайседо от бялата точка миналия сезон. Кара голяма част от головец точно по този начин. Сега Кайседо стреля и се разписва. Дали не се контузи при изпълнението Жорди Кайседо? Схващане може би получи. И би следвало да има сериозни притеснения от настойчиво. За кого ще бъде проблема след това изпълнение? За Ткачук, че е пропуснал, или за Босато, че ЦСКА води в резултата?
Лека засилка от Качук. Босато спасява. ЦСКА напред с една дуспа. И жеста, който Густаво Босато направи с две ръце към небето, е показател, че вярата в Господ е това, което според разбиранията на сами в първият квалификационен кръг на Лигата, на Лига Европа миналия сезон. Ахмедов над вратата. Явно шампионския гол във вратата на Карабах донесе от титлата в ръцете на Нефчи Баку. Не даде нужното самочувствие или по-скоро спокойствие на Ахмед Ахмедов, който не оцелва вратата на Звиедрис. Когато си поигра с съперник, Босато не хвана дуспата. Сега отново същия жест. Босато срещу Шабала. ЦСКА продължава да води. Густаво Босато хваща и тази дуспа. След три изпълнения, само половината от дуспите са реализирани, но две за ЦСКА, една за Лиапая. Жеферсон реализира, трябва да се докаже като лидер. Колко голям лидер е Жеферсон. Удар на бразилеца, изключително спокойно изпълнение от Жеферсон и ЦСКА вече води с два гола. 3-1 за армейците. Предината е голяма, защото тук не говорим за 3-1 при 3 от 3 вкарани дуспи. Но ЦСКА все още не чака нито един от тези два съперника. ЦСКА чака Густаво Босато да хване и тази дуспа. Кейта. ЦСКА е напред в европейските клубни турнири. В своя дебют в Лигата на конференциите армейците за втори път за 3 години и за трети път общо отстранява първо латвийски съперник и второ успява да надиграе по този начин съперник в Европа, след като го направи срещу Рига и сега днес срещу Лиепая.